За втори пореден път вестник Български фермер връчи приз за фирма, създадена в годините след демократичните промени и допринесла с дейността си за развитието на земеделието в България. На тези критерии отговаря Фермер 2000, създадена преди 18 години в Стара Загора. Изложението Бата Агро беше най-подходящото място за връчването на тази награда лично на собственика на компанията Одет Лев. Посетих България през 1991 година. Знам историята на страната ви, както и това, какво е направила тя за еврейската общност. Затова и реших да инвестирам тук, в областта на земеделието. Одет Лев призна, че не му е било лесно да устои на динамиката на времената в годините на прехода, но по думите му, главна роля за развитието на компанията има нейният екип, както и бизнес етиката и лоялността към земеделските производители у нас. Не са важни бързите сделки. По-важното е да си честен с фермерите и коректен в бизнеса. Главният редактор на вестник Български фермер Васил Аспарухов заяви, че Одет Лев е един от първите инвеститори в областта на търговията с земеделска техника и се е позиционирал в град, разположен не само на стратегическо място, но и известен като център с традициите си в земеделието. След него естествено дойдоха и другите фирми, но той беше първи в този район. И беше първи не само в това, че създаде център в Стара Загора, беше един от първите, които започнаха да внасят нова съвременна техника, на чиято основа се преобрази българското земеделие. От създаването си до днес компанията е доставила на българските фермери десетки машини на Масей Фергюсън, Манито, Бог Бале и други. А като част от Българската асоциация на търговците на агротехника, Фермер 2000 подкрепя идеите за лоялно отношение към фермерите и пазара у нас. Тази награда, без съмнение, е една оценка за направеното от вас през годините в областта на обновяване на селскостопанския парк на България, на представянето на съвременни технологични решения и на организацията на качествен и ефективен сервис на територията на страната ни. По случай връчването на приза Агрофирма на прехода, компанията получи поздравителни адреси от президента на Република България Георги Първанов и от кмета на община Стара Загора професор Светлин Танчев.